слънчо небесата греят, вече пъстихтици плочищата пеят, облаците леки весело прелитат и земята светли слънчева честита. Ти си тръгвай вече, хайде ти върви далече и не се бави. Празникът започва, всичките цветя, всички ели идат, той е радостта. И топлите слънчеви очи изготвяха мантията на страшния студ и я захвърлиха далече от тук. А той се завърна още по-студен и още по-страшен от преди. И късно вече, защото цветята събудиха гората, помилваха тревичките, повикаха и птичките, събраха се тук всички за весел пролетен празник. Казах ли? Песента на кукуряците. Да ги посрещнем за... Какво ти казах? Какво ти казах? Ето, виждаш ли? Няма го. Избяга. Отиде си. Още щом чу песента ни и дим да го няма. Опейка. Защото ние сме юнаци. Юнаци? Как пеят? Ама и вие ли сте тук? Миличкият, как се окрути сам. Колко послушен става, като ме видя. На съблазните, на панделките и дантелите, на уханието на парфюмите ми. Никой не може да устои. Довиждане, довиждане. Там ще стоиш. А ние тук сега ще направим един голям празник. Горкичките, вие защо сте такива раздърпанички, смачканички? Защото ние... Да, знам, вие сте едни обикновени бели кукичета. Но все пак не бива да разваляте празника ни. Това е феерия, красота. Постигнете се, де? Да, ще се стигнем. Смелчалци, юнаци, право. Всичко видях. Вие успяхте, победихте и аз успях. Съчиних. Получи се истинска песничка. Пролетна песничка? Да. За мен? Колко мило от твоя страна. Но нямаше нужда. Специална песен за хора на бодряците. Веднага ще я включим по нашия репертуар. Къде са нотите да почнем да я разучаваме? Тази малка песничка е малко тесничка, няма място в нея за много неща. За това в нея сложил съм само едно голямо, благодаря. За котичета велико, и студа, всички ние ще пеем без защо. За котичета велико, и студа, всички ние ще пеем без защо. И щом победиха страшния студ, цветята тръгнаха заедно към къщичката на Великденския заек. Нали помните? Там горе в планината той беше намерил бялото великденско яйце и чакаше цветята. Да стегнете боички да решаят сини, жълти, зелени. Стига вече сън. Пак чудо става вън. В своята къща аз съм селито, пазя аз, но пазя скрито яйце бяло, не червено за Великден пременено. Стоя отчаян в гората, скрит потаен. Нещо тъпне, нещо писка. Да заплача, ми се иска. Нямам цвят, боичка нямам. Той е моята малка драма. Той е то яйце голямо. С него ще остана само. Хубавец. Аз съм истински
на Великден славен ден. Не излизай вън без мен. Колкото са ечицата, толкова са и цветята, толкова са и душици с протегнати ръчици. Пейте птички, пейте вие, че камбани тука бият. А такъв си свят чудесен, ту е радост, туй е песен, песен, песен. Заю, баю, вече свари, ечицето да нашари. И глас казва радостно в този час. Казва той, вам и мен, че велик е ден. Хей, цветя, скоро тук, да нашариме яйца. Вкъщи пък децата почват вечерцата, вкъщи пък децата почват вечерцата. Шарени и свире, шумно се прибират, шарени и свире, шумно се прибират. Чувате ли вие, че камбана пие? Чувате ли вие, че камбана пие? Ден на светлината, нощ на чудесата, ден на светлината, нощ на чудесата. Чувате ли вие, че камбана пие? Чувате ли вие, че камбана пие? Звънна стара се, че Христос възкресе, звънна стара се, че Христос възкресе. Добър ден, деца! Добре дошли на празника любим! Готови ли сте да се веселим? С това актьорите от театър Весел от град Велико Търново ви пожелават Светли великденски празници! Бъдете живи и здрави! довиждане, До нови срещи! Довиждане!